При нас вече са тримата най-големи фена на Георги Парцалев или поне тримата най-добри имитатори на великия актьор. Това са Венци Мартинов, аз малко тук се обърквам, така Звезделин Минков и Веселин Павлов, който му викате Веселин Парцал. Така, здравейте. Да, Веселин Парцал, здравейте, момчета. Здравейте. Много се радваме, че ни поканихте. Искам да кажа все пак, че може би има и момент на ходатайство, защото аз и Звезделин преди 2-3 дена бяхме при майката и сега сме при тебе вече. Много се радвам, че това е... Как? Просто сменяте... Нали тя не ти е казала, че за хормони ще говорим, а за хумор. Абсолютно вярно. Тя ми каза, сега ще внимавай с хормоните, ще говорим за хумор. По принцип, ние, освен че сме хумористи, разполагаме и с хормони, така че мисля, че и това във всяко едно отношение има различно оръжие. Добре, кажете какво сте организирали, какво предстои да се случи? Венци да каже, защото той е главният организатор, това е негова идеята. Значи на 16 юни може да кажем къде, нали? В залата на Националния политехнически музей. Чух, че преди малко говорят за военно-исторически музей. Точно свършват там и хората направо да идат в Националния политехнически музей. Всичките, да. Отбелязваме 87-та годишна от рождението на Парцалев с един много весел спектакъл, в който освен нас тримата участват още и Латинка Петрова и Катя Близнакова. И мисля, че това ще бъде един своеобразен, весел така спомен за това силното негово естрадно творчество. Защото вие в момента показвате откази от най-добрите му участия в българското кино. В българския театър Звезделин Минков като актьор с практика знае колко роли направи Парцалев, а българското естрадно творчество, т.е. концерти из цялата страна, никога няма да забравят присъствието на Георги Парцалев при хората със своите скетчове, репризи, монолози и така нататък. Ние ще възкресим точно това нещо. Вие сте много добри в това. Направо да ни покажете нещичко кратко. Весо, те затворят. Айде, Весо, айде нещо от тебе да почнем. Мен са ме кръстили Венцо Парцал, защото още 62-3 година съм го имитирал, когато бях малък. И от тогава го имитирах и просто ще остана така пряко. Първо беше смешко, прави смешки, след това Парцалев, Парцала ме кръстиха. И така цял живот. Аз само мога да кажа нещичко. Да. Защото аз не съм само вицежия и разказвач. Искам да разкажа нещо, което ще кажа там, но ще го кажа до половината. Не до половината, само толкова. Само се казва тизър на нашия грозен сленг. Добре, започването е интересно. Той е малко ловжийско. Парцалев обича да разправя такива за лов. Мен като малък ме гонял ме глиган. И аз от тогава съм започнал малко да заеквам. Тъй сега като се сетех, пак почвам. Спомням си последния път, като бяхме с майки, Киро, на лов. Той върви отпред, пък аз след него, защото съм помощник ловджия. Аз мисля, че това е за начало. До тук, браво, Весо. Това е доста дълго. Обаче искам да попитам, Весо, пази ли някакъв спомен, снимка от дългите години, които е контактувал с Парцалев? Кажи ли ти да пазиш и някаква така хубава снимка, някакъв спомен? Снимка пазя, имам снимка, ама не я нося в мене. А имах преди една снимка, която ми откраднаха. Кой ти според мен е Весо, според мен може и малко тук да послага. Ти снимка не съм виждал да имаш с Парцалев. Не, имах с него. Имам си я Откраднали. Тогава аз искам да помоля камерата, сега в момента. Помолена ли е камерата? Ето сега нещо, да видиме. Покажете ето тази снимчица. Опалянка! Това разказвай сега. Из черно-бяла. Къде е? От кога? Янгеле, ти е вярно. Това не го знаеш, че това е голяма изненада, обаче аз искам да попитам Звезделин Звездо, ти като толкова години също си имал много близки контакти. Пазиш ли снимка с Парцалев? Не, наистина. Това е заедно. Добре. Би ли показал на камерата това? Ето сега тримата. Нема, той изненада наистина в ефир. Ето, тримата, това не го знаехме. Опа, какво става тук? Ето. В еднаква поза. Откъде сте? Ето сега. Ама тук, знаете ли, тук водим новогодишна програма. Така ли? И аз сега да видим тук събрано общо една последна снимка такава. Много интересно, виж как.
Значи исках да направя една изненада. Не трябва да тук за мустаса. Тук съм на 23-4 години. Това беше как реагираше той? Не, той беше уникален. Всъщност аз не познавам друг такъв човек. Уникален в смисъл изключително естествен, много добронамерен, безкрайно влюбен в живота и в хората и с огромна любов. С огромна любов. То просто Георги Парцалев може да кажем, че беше синоним на любовта. С безкрайна любов се отнася и така като седнем в заведение, той беше още по-голям артист, отколкото на сцената, защото нали, в живота можеше да направи нещо, което не е подходящо за сцената. Ние сме умирали от смях. Единственият актьор, който не беше влюбен в себе си. Да. Не беше ли самовлюбен актьор? Не. Слушай внимателно. Гордостта му беше просто неприсъща. Понеже сега с жегите вече започват, да ви кажа нещо с неговия глас, той обичаше това да казва. Сега, защото нали, много жега ще стане, нали? И да знаете, да ви кажа една рецепта. Значи, таратор по парцалевски. Взимате една красавица и нарязате на ситно. Взимате малко копър, нарязате него на ситно. Взимате малко чесън, нарязате него на ситно. Взимате едно кисело мляко, нарязате... момент, това киселото мляко не може да се нареже, ама всичко това се консумира. 15 минути се тъскаш, да се разжуркавате хубаво и след това казваш, ядох таратор по парцалевски. Това не съм казал никога. Като каза Жега Парцалев, искам да покажа още една снимка, ето. Действително, това е пък една моя с Парцалев. Голяма жега на стадиона в Габрово 87 година, Международния фестивал на хумор. Да. И тогава му беше голяма жега на Парцалев и му отворихме един чадър и той спокойно си направи номерата под жегата. Ама ти ми изненадваш наистина. Днеска реших да ви изненадам специално с вашите снимки, ако може, ако искате, ще ви ги подаря, да, разбира се. Добре, вие със сигурност сте го имитирали пред него самия. Как реагираш? Аз го имитирах, не знам той дали. Караше ли се нещо? Не, само че имаше ли 10 години. Аз имах разправи с милицията, народната милиция. Какво разкажи ми? Бях направил един запис, бракоразводно дело. Той е малко циничен запис, ама аз си го направих. Не, малко ми много. Да, и тогава бяха ролки, нямаше магнитофони. Имаше магнитофони, ама ролкови. Мамбо беше магнитофони, кажи нещо и аз, например, ви сте направих нещо, ама с неговия глас и с един свидетел. Да влезе свидетел номер 1. Ето, другата я кажете ми име, презиме и фамилия. Поне аз се казвам Крум. Презимето и предиме и предлета тетия Крум, брати, онота не изменя. Ма кой те пита как се казваш зиме, как се казваш леч? Питат да име, презиме и фамилия. Първо, второ и трето име. Първото го не помня, ама така Крум Зарков, Дудуминков. Ето вече той Дудуминков как ще го запиша? Па да звуча, да знаеш да пишеш. И до тук. После трябва да има много пил-пил. Не, въпросът беше това, че те после викат истинския Парцалев, защото мислят, че това е неговия глас и го викат в съда. Той пострада заради мен. Какво ти каза Парцалев, като се видяхте? Като се видяхме за първи път, вече разбрах, че съм аз. И какво ще пиеш, бе, идиот? Правилно е казал. Той винаги казва идиот, когато го харесва някой човек, думата му е, здрасти, бе, идиот, какво правиш? Аз всъщност не само, че не само, че съм го имитирал пред него, ми ние се познахме цели 10 години. След като се запознахме, станахме много близки. Той много ме харесваше така като актьор. Ходили сме на участие. Той ме е викал. Ходили сме примерно в завод за телефонни апарати в Берковица. Отиваме, влизаме вътре, както си работят хората, в халето. И спират, няма сцена, няма нищо. Един микрофон само и той почва. Около 40 минути им говори и накрая вика, аз малко се уморих, сега ще да пия една минерална вода, а пък тук съм довел едно момченце, де толкова много ме обича, че даже заговорило с моя глас. Звезданин Минков. Тогава и аз продължавам. Докъде бяхме стигнали? И така, и се смяха, много ми плясаха, защото не очаквах хората, не бяхме виждали. И после в гримьорната, вече нали се разправя, вече преобличаме се и той е нещо намусен. Към бат Жоро, какво става, бе? Той не обичаше другарио Парцалев. Бегаш ми кажеш другарио, бе, да не сме били в казармата заедно. Бат Жоро. И аз казвам, какво има, бе, бат Жоро, що се намусен? Що? Защото на тебе ти ръкопляска повече, бе. Почнята си на смея. Ти няма ли да ни дай някой скетч ти? Значи аз много обичам, аз съм от по-таинствените хора по принцип. Затова искам да кажа всички любители на голямото веселие, поднасено от на времето Георги Парцалев, а сега поднесено от нас, неговите фенове, защото ние сме фенове актьори, ние сме израсли с неговото творчество. Всички на 16-ти да бъдат добре дошли
Утре вечер. Да, утре вечер. 19 часа. Сливница и Опалченска. 19 часа. Дай ми нещо малко. Загадка за зрителите. Аз нарочно така разпределихме, малко си говорихме кой какво да каже, да има загадки. Хубаво е да знаят хора. Добре, как би завършил разговора Георги Парцалев все пак? Как би го завършил сега разговор? Би го завършил да дойдат всички идиоти да гледат. Благодаря.